над 65% от българите живеят на прага на бедността. Това означава, че месечните им доходи не надвишават 194 лева. С една страна, работиш беден означава, че ти работиш 8 часа, но тия пари не ти стигат нито да си платиш режимите, нито да си възстановиш работната сила, нито да си отгледаш детето. 4 непълнолетни с алкохолно натравяне са приети в токсикологията на Пирогов само през изминалото денонощие. Мъж, който уби двете си деца, момченца на 8 и на 5 години, и подпали къщата на родителите на съпругата си. 16-годишно момче беше убито при престрелка край Боянското ханче, а в Орландовци собственик застреля крадец, който го нападна с метал. Че в столичните заведения масово се шмърка кокаин, както и че рязането на уши е наказателна акция. Свещеникът на столичния квартал Ботонец беше убит с нож след пиянска свада. В момента пил ли си? Да. Какво? 14 годишно. А какво си пил в момента? Мента. Колко мента изпи? 400 мл. И от 400 мл се напи? Гордо. А откъде си купи алкохол? От мол. Родителите знаят ли за това? Я изчезите, бе. Напивай го, ръцете твои, нека то да ти играе. Напивай го, сърцето мое, само тебе то желае. Напивай го. Да довършим темата. Материални претенции към България имате ли? Как материални? То си имуществени. Как те? Собственици страна? Не. От него това няма се види. Независимо от какви обстоятелства, обстановки, становища или положения, категорично не. Ето списък на имотите, които се е върнал от царското семейство за тези няколко години. Общо взето царското семейство не е взело повече от 18 500 декара от територията на България. Петима души са прияти в болница, след като са били пребити. Младежи с качулки пребиха пътници в столичен трамвай. Ранени са 4. Един от тях, 17 годишен ученик, е с сериозни травми. С боксове, ножове и бухалки. Националисти, национал-социалисти, неофашисти. По същество те са, някои от тях са хитлеристи. Това момче, което е вътре в момента ученика, той е с 3 рани на главата си. Сериозни рани, нанесени с метален предмет.